Големият сом е около 41 кг, средният е 18 и най-малкият е 6 кг. Като интересното случай е, че сом от 18 кг беше уловен на доста интересна захранка. Ще разкрия една от тайните ми. Това са парчета кренвирш. Няма да казвам марката. Като се режат на филейки и след това с найлонова турбичка отвънка се прикрепя добре, се вързват, за да не паднат. И точно на такова парче от кренвирш удари. По нашия край, сливенския край, от едно време сме пробвали на такава захранка и дава резултат. И като по стар български обичай би трябвало да прочетем една молитва за берекет. И така: Лето Господне 2010, бат Стойко лови голям сом сумище. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, нека бъде Твоята воля, каквато на небето, такава и на земята, и във водата, и на реката. Амин.